Учиха ни, че Русе е малката Виена, но ние все по-често си мислим, че Виена е голямото Русе, защото ако преди Русе е посрещал и приемал най-доброто от разцвета на Запада, сега играта е друга. Градът на свободния дух започва отново да постига и разпространява все повече успехи. За един от тях ще ви разкажем сега, а именно за архитектурата на сладкия живот. За това, което българите умеем най-добре, да съберем няколко простички съставки на живота и да сътворим нещо съвършено, каквато безспорно е торта гараш. Торта гараш всъщност е белег на онова време, в което русенци за пръв път в България пият пиво, возят се на влак или пък гледат кино. Тъкмо заради това торта гараш е един своеобразен символ на всекидневните културни модели, които са част от Европа по това време, защото всъщност тортата показва и мястото на града в онази епоха, а и връзката му с съвремето. Русе е града, който е посланник на тази торта и това е най-величественият фактор на света. Хората, които правят тези чудеса. Орехите трябва да са качествени български. Шоколада е белгийски, орехите не. Започваме първата стъпка всъщност е да разбием белтъците на сняг с кристалната захар и да си добавим орехите. За една платка долу-горе около една шпатула. И сега слагаме платките да се пекат в конвектомат. Торта гараш се сглобява по следния начин, като имаме платка, след това слагаме крем и редуваме платка крем, като накрая завършваме с крема. Много е важно, сглобим ли тортата, тя да престои поне 24 часа в хладилник, за да може да стане както трябва. Това е ганажа, с който ще залеем тортата ни, вече готовата ни торта гараш. Ето. Изненадващо е за мнозина, че тази торта е родена в Русе и се свързва с Русе заради името на Коста Гараш, но с създаването на фестивала на тортата гараш всъщност и тортата намери своя дом. Тя толкова естествено се вписва в Русе, защото европейските торти с семена са родени през 19 век. Такива са и Добуш, такива са Сахер, такава е Шварцвалд, Естерхази, такава е и торта гараш. В крайна сметка, може би тортата е едно от тайните неща, защо русенци имаме такава невероятна енергия и дух. Най-вероятно, защото си похапвате тайно торта гараш преди работа. Един изключително красив град и може би единствен в порода си като класически сгради. Мога да кажа, че Русе е града с най-хубавия център, най-хубавите сгради и най-добрата пешеходна зона. Русе за мен е най-сладкият аристократичен град в България. Любим град, любим архитектура, любими хора и нещо много любимо – шоколад. Знаеш, че 9 от 10 човека обича шоколад, 10-тия е лъжец, няма човек, който не обича торта гараш. Като има и хапване и торта на масата, наистина празника се усеща същински. Виждаш ли, от край до край един продукт с много интерпретации, с много версии, с много варианти. Мой гараш по-селски, малко по-свободен форма. Аз участвах с нетрадиционна гараш торта. Специалното е, че русенска торта е измислена в Русе и любима на моето семейство. Една от любимите ми торти е торта гараш. И днес, на нашия специален празник, празникът на тортата гараш, нито дъждът, нито лошото време, което имахме по обяд, спря русенци и гостите на града да се чувстваме горди, да се чувстваме съпричастни и да участваме в най-сладкия празник на годината. Още ли ви трябва повод да посетите Русе? Заповядайте в Русе, ние правим животът сладък.